Питали ли сте се защо бунтарите в училище остават легенди? И как успяват въпреки поведението си да променят системи, съдби и мечти? Книгата на ръчник на Бунтария за проваляне на часовете по математика има отговор на тези въпроси, както и множество идеи за такива креативни личности, които успяват там, където обикновените хулигани се провалят. Много от умните хора рядко са примерни ученици. И това е така, защото те искат да видят какво ще се случи, ако нарушат някои друго правило. Наръчник на Бунтария е сборник от такива ситуации с бунтари, в които героите са съвсем истински, а историите определено са се случвали. С него ще научите няколко номера за проваляне на часовете по математика, как да задавате шокиращи въпроси, след които учителят остава като гръмнат, а вие се превръщате в героя на класа и някои от най-дълбоко пазените тайни на математиката.